За всяка майка най-голямото богатство е нейното дете. За детето няма по-скъпо и свято нещо от майка му. Мамо, обичам те. Настя Паго. За тебе, мамо, днес ще пеем, ще рецитираме и ще танцуваме. Мамо, ти ще обич нежност, смевка и радост. Щастливи сме, че имаме възможност да поздравим две нежни, които най-много обичаме, мама и баба. За тебе, мамо, вечната и милата. От нас с много обич. От нас спокойна и признателност. За тебе, мамо, единствената и добрата. Пред тебе, мамо. Отвори тебе, бабо. Честит празник, мила мамо!
Погледай как хорце играя. И колко стихчета научих само, за да те зарадва, моя мила мамо. За твоя празник да те поздравя, за обичта ти нежна и безкрайна, за грижата, за мъката потайна, за твоето сърце добро голямо. Марте, моя мила мамо, чуй ме само, от цветята росни ти поднасям, на 5 зумбила цял букет, ти ме прегърни, целувка ме вържи. Ти си ми и радост ти закрила, майко моя, майце немила, вечер в постелите ме слагаш, а пък сутрин кротко ми помагаш, за да стане и да се не муся, за да се измие и закуся, и за да израсне и спуша, всеки ден прилежно да се уча. Майко моя, нежна